провокираме мисленето за равенство между половете, особено сред младите хора в Свиленград. Различните дейности, които до момента сме организирали, включително и тая дейност, която днес организираме, във всичките се залага на принципа за равенство между половете. И в случая днес това, което сме подготвили, ние сме окръстили развлекателни игри за малки и големи, нали така? Което идеята е, ще имат серия от игри. Сега Георги ще каже по-конкретно за какво става въпрос. Серия от игри, през които всеки, който има желание, ще може да премине днеска. И естествено тук пак препоръчително е да се двойките да бъдат момче-момиче. Разбира се, който не се чувства комфортно по този начин, могат и две момичета или две момчета да минават през игрите. Серия от няколко игри, през които се преминава и накрая се завършва с така наречения лов на съкровища. Значи, в момента имаме 6 игри подготвени за вас на различни места в парка, където видите човек от нашата организация с такава тениска, значи там се провежда играето. Например, едната вече за мен виждате, че е подготвена. На място всеки отговорник ще ви обяснява какви са правилата на играта и какво се иска от вас. След приключване на играта получавате печатче, което показва, че сте преминали успешно. Ако съберете всички печати, може да участвате и в играта Лов на съкровища. След като съберете печатите, може да потърсите на бялата беседка срещу пола на Патос, където ще съм аз, за да ви дам указания за лова на съкровища. За останалите игри ще ви дават указания от нас. Bързо!
Давай, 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 давай! Бързо, бързо, бързо! Давай! Вземат се, те къде са? Няма ли се? Пъщите, пъщите! Бързо! Секунди! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Още една минута! Напред, давай, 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 спокойно, няма къде. Значи аз не съм. Давай напред. Трябва са малко надава. Надава. Толкова. Давай, давай. Давай. Върви напред. Ама извърти се. Айде, върви, върви. Давай, хайде. Стой наляво. Забивай, забий си направо. Стой! Давай. Давай. Давай, я от тук ли трябва да минем? Да. Добре, давай. Давай.
Давай направо. Направо давай. Така. Айде така. Имахме ли? Не, да. Чакай, давай. Нашия се ти дал команда да крякаш. Давай, давай. Имате затруднение. Трябва да... Те са под формата на картинки повечето. Ето, например, това е първата. Добре. Като стигнете до това място, там ще намерите листче. И на листчето ще има дума. Не късате листчето. Затова се забавих, защото един отбор бяха скъсали листчета и трябваше да ги търся. А запомните думите и от тези думи трябва да сгубите изречения. Изреченията, думите са по реда на уликите. Тоест улика 1 води до началото на изречението. Улика 2 води до следващата дума. Който пръв сгуби изречението, запомни го, не като къса листчетата, а като ги запомня, дойде и ми го каже, печели наградата. Окей? Добре. Окей. Въпроси? Отвори, разбира се. Ама момче и момиче или 4 човека? Както играхте?
никой няма да казваш.